Здравейте! Какво става, хора? Аз съм Girl TV и правя чисто нова поредица, понеже това ще бъде наистина началото с Girl TV, понеже реших онова да бъде, но прецених, че ще е по-готино началото с Girl TV да бъде на любимата дата на децата! 15 септември. Така, знам, че повечето от вас, много повечето от вас, отиват на училище и да искам всеки в коментарите, ако желая, разбира се, да ми напише как е прекарал първият учебен ден, кефът ли го са учениците. Лично на мене, казвам ви го, защото сте ми партия, повечето са ученици не ми харесваха. Училището не е лошо, хубаво е. Нали, не мога да издам лична информация къде уча, защото мога да обидя някой от моите ученици. Но не, много са момчета и момичетата, които гледат този клип, ме разбират какво да се случи с момчета. 20 и нещо деца сме в клас, ще ви изгледа точно колко сме. И да. Общо така. Знам, реве ви се. Мъка ви е. Искате да самоубиете. Да скочите през прозореца на класната стая. Но не се безпокойте. Не се притеснявайте. Има само 9 месеца. Защо ли успокоявам хора, на които държа? Какво да ви кажа? Не мога да ви заблуждавам. Гадно. Опа, какво направя аз? Гадно е. На мен не ми се ходи, хорца. Аз се пазарих с моите родители. Утре да не ходя, ама първи ден няма как. Ако сте в ново училище, както съм аз, има едно много лошо нещо. Чакайте ви дали може. Най-вероятно ще сте сами в един клас. Не ви разбирам, за жал. Защо? Не, забравих. И аз съм със стара съученичка в класа, което е супер добре. Разбирате ли? Супер добре, защото чакай да го кажа по-мило. Защото да сте с ученици, които въобще не познавате и дори не знаете какъв им е характер, дали ще ви допаднат, дали няма да ви допаднат, дали ще ги изтърпите, дали ще искате да ги убиете. Хубаво да имате някой познат, който да може да си поговорите. Аз много се радвам, че съм с стара съученичка в класа ми, защото ако бях сама, щях да ги избия. Да. Хора, какво такова, знаете, че аз съм ви приятелка, но всеки знае, че никой не обича да ходи на училище. Знам, че качвам клипове и че не е много приятно да казвам на децата, нали, че е неприятно да ходят на училище, но повечето хора, които вече са минали трети клас, знаят и разбират за какво говоря в момента. Повечето хора, повечето, 90% от света, да. Така че, не плачете, не се тревожете и Girl TV ученичка. С мен не се държат добре. Обиждат ме по много въпроси, че съм по-едричка и както и такива неща. И за по-пълните от вас, не се притеснявайте, и аз не съм слаба и не ми спука. Който ви обижда в училище, теглете ми по една и не му обръщате внимание. Какво ви интересува вас? Вие харесвате ли си се? Харесвате се. Има и такива, които са много слаби и също се обиждат. И за вас същото нещо правете. Когато ви обиждат, просто не обръщате внимание. Не, стана много интересна случка в моите ученици. Те обиждаха едно момиче, което не беше виновно.
Не мога да ви кажа за какво е, защото ако види, ще се види, че коментирам, но ако гледа клипа, тя знае за какво говоря и стана ми много неприятно, не се чувствах добре. И дишам да се разплача, ама хора, такъв е живота, смисъл няма хубави вече неща. Много малко неща в този живот са хубави. What? Така че просто слагате си една перде пред очите, или теглите по едно да ви е по-приятно, просто ги оставяте. Ще ви кажа съвет, който моите родители ми го казаха, че няма смисъл да обръщате внимание на някакви хора, които просто не си заслужават. Подминавате ги като пътен знак. Това е положението. Казвате, аз не мога да... Вие не можете да ми стъпите на живота, не мога да ми стъпите на нищо. Просто не обръщайте внимание, хора. Ще оставя клипът на пауза, само да убият крава. Елва, свиня мръсна! Хайде! Хайде! Ще ударим по змето! Така трябваше да видим нещо, така че не би трябвало да се обиждате с такива неща. И ние сме дебели, други сме слаби, трети са нормални, четвърти... Мисъл, няма да ви кажа трети са нормални, защото няма нормален човек на този свят. Ако не си дебел или слаб и си телесно сложен добре, си или си глупав, така да го кажа по-миличко, или имаш някакъв проблем, който не харесва в себе си. Не е, че казвам, че няма перфектни хора на този свят. Има хора, които не харесват нещо в себе си, аз съм един от тия хора. Но това, което не харесвам в себе си, не е това, че съм попълна. Аз умирам от радост, като чуя някой, че ми говори зад гърба и ми вика: тая колко е пълна, какво ли яде. Смисъл, да, общо взето, мисълта ми беше, че наистина има пълни хора, има слаби хора, има глупави хора, има и умни хора. И ето, хора, аз съм по-пълна. Но тези деца, въобще, някои деца не могат да ми стъпят на знанието. Както и на вас, има едри хора, които са много умни, също има много слаби хора, които също са много умни. Хората са различни. И това, че някой е недоволен от вас, не значи, че вие трябва да сте недоволни от себе си. След като се харесвате, се харесвате. Но едно нещо, което ще ви го кажа на всички: не дейте да бъдете опаковка. Просто не дейте. Ще пострадате брутално. Пак ще имам бък. Ще пострадате брутално много, ако не бъдете себе си. Наистина. Ако бъдете с грим всеки ден, за по-голямите от вас, разбира се, за по-малките от вас, не дейте. Въобще си помисляте за такова нещо. Умри, бе, бяло! Момчетата ще почнат да викат, че сте кифли, че сте ужасни. Ще почнат да ви обиждат. Или ако случайно някой ви хареса, ще харесва вашата опаковка, а не вашето сърце, което пък е много по-лошо. Ще си довърша историята с малко и наливането на мозък в главите на някои хора, след като си оправят текша. И след като вече сме готови с оправянето на бъга, мога да ви обясня други неща. Също така, нещо, за което съм обиждали през цялия ми живот, в принцип не съм обиждали почти никой, съм едър. Виждали сме през цялия ми живот съм обиждали, че съм зубър. Което аз намирам за безумно, защото моят бележник, това, че беше пълнен само с шестици, имах 2 петици и само хубави оценки имах. И даже, че това трябва да ме намират те за зубър, защото аз не съм зубър. Зубър е за глупавите, които не разбират. И ако познавате такива хора, моля ви се, пичове, обяснете им какво е зубър. Зубър е следното нещо, за което хора: да вземете учебника по математика, учебника по английски, примерно, и да научите абсолютно
целият учебник на Изус. Да седнете и да го прочетете целия от до, си го запаметите в мозъка и ако ви разпитват, таблицата, примерно, да назубриш таблицата, значи да знаеш 1 по 1, 1, 2 по 1, 2, а като те питат, примерно, 2 по 2, 4, или примерно да кажем 5 по 7, зубарите не могат да го кажат, те да си кажат 1 по 5 е 5, 2 по 5 е 10, разбирате ли мисълта? Тоест зубари да научиш нещо така, както си е направено. Ето, първо, аз познавам зубари, които няма как да ви го обясня смисъл. Познавам зубари, които по математика пречитат учебника, научават таблицата 1 по 1, 1, 2 по 1, 2 и госпожата ги пита 5 по 7. Но това беше много на втори клас някъде беше и госпожата, нали, пита 5 по 7 и те почват. 1 по 5, 2 по 5. Ето това е зубър. А не когато ти кажат 5 по 7, на секундата да им отговориш 35. Не става, разбирате ли? Това ми беше мисълта. Така че, за тези, които не знаят, това е зубър. Извинявам се много, да си зубър е брутално гадно нещо, но да си умен и да си ученолюбив няма абсолютно нищо общо с зубър. Затова, за тези, които обиждат учениците си, познатите си приятели, да са зубъри, не дейте да го правите, защото няма никакъв смисъл, само си губите времето и измъжвате вашите приятели. И това бях за вас с Girl TV, с малко обяснения за неща, които може би ви интересуват. Всъщност да ви кажа още нещо преди да свърши клипа. Миналата година имах черна раница, както и тази година имам черна. И миналата година на тази раница имаше лъв. Тигър от Буркат. И съответният тигър, момчетата от моя клас казаха, че е момчешка раница. Раницата пишеше на етикета Girl Back. Не знам какво не разбират под Girl Back. Тогава толкова много се ядосах, че казах, моята раница може да е момчешка, а вашата за момичешки. И избухнах и откачих. Така че хората, които са момичетата, които са с черни раници и ги мислят за момчешки, важното е на вас да ви харесват, вътрешно да ви харесват. Нещата, които на вас ви харесват, не ви интересуват другите. Какво мислят. И това бях аз за вас, хора, Girl TV, и довиждане!